Здравейте, уважаеми зрители на БНТ. Започва предаването за вашите въпроси, мнения и коментари. Макар да опитваме да страним от повтарянето на едни и същи страховити теории, една е темата, която вълнува цялото общество и това е пикът на третата COVID вълна. За това ще говорим днес. Очакваме въпросите ви на мейла ни, на Facebook страницата ни Питай БНТ, както и на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Днес тя е отворена до 21:30. До когато продължава и предаването ни, по-кратки сме заради футболната среща, която предстои, но нека сега ви кажа накратко какво следва в предаването днес. В Питай БНТ очаквайте, защо въпреки ограничителните мерки дойде трета COVID вълна и отново имаме рекорд по заболеваемост за годината. Работят ли ваксините срещу новите мутации на COVID? Разговор с професор Сорен Хайрабедян, директор на Института по биология и имунология на размножаването към БАН, и доктор Десимира Миронова от Клиника по вътрешни болести Света Анна. В рубриката Накратко казано, можем ли да получим парите от събраните лихвоточки, без да се налага закупуване на жилище? Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg, на страницата на предаването във Facebook и на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Защо въпреки ограничителните мерки дойде трета COVID вълна и отново имаме безпрецедентна заболеваемост? Как стана така, че направихме кръг след предходния пик и пак сме там, където бяхме, въпреки че децата си бяха у дома, ресторантите не работеха, нито фитнесите, нито моловете? Какво се случва? Въпросите задавате вие. За да отговори, сме поканили професор Сорен Хайрабедян, директор на Института по биология и имунология на размножаването към БАН, когато включваме, както виждате, чрез скайп връзка. А в студиото при мен е доктор Десимира Миронова. Тя е ендокринолог в COVID-отделение, клиника по вътрешни болести, болница Света Анна. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Доктор Миронова, как стана така, че направихме кръг и след предходния пик отново се оказваме на прага на ново затваряне и трета вълна? Да, наистина сме свидетели на този, за съжаление, очакван от нас развой на събитията, защото това, което виждаме, всъщност е естественият цикъл на един вирус, на един вирус, респираторен вирус. Така че, ако мога да кажа, че има нещо положително от цялата тази черна статистика, която всеки ден ставаме свидетели, това е, че поне на третата вълна бяхме подготвени. Вече знаехме какво има срещу нас, макар и не на 100%, разбира се. Имахме изготвени алгоритми, имахме някакъв опит, на който да стъпим и влязохме по-смело напред в лечението. Ако сте знали, че ще има трета вълна, предполагате ли, че ще има четвърта и пета? Силно се надявам да няма, но времето ще покаже. Професор Хайрабедян, как ще обясните вие научно поведението на вируса в държави с по-малко ограничителни мерки, които обаче има и по-ниска заболеваемост? Действат ли ограничителните мерки? Също, това е интересно, тъй като много често но едни от личните тази посока държави от тази епидемия, при тях има общо за... Ще ви прекъсна за момент, защото подозирам, че връзката не е достатъчно добра за телевизионен ефир. Колеги, поправете ме, ако лъжа, ако се лъжа, опитайте да оправите връзката. Аз ще продължа разговора с доктор Миронова. Ще започна всъщност с зрителските въпроси, защото те не са един и два. Ето един от Десислава Димитрова. Искам да знам каква е ползата от затварянето на училища, фитнеси и ресторанти, след като тинейджерите са нон-стоп на тълпи по домове си, по парковете, навсякъде ги виждам прегърнати. Ами това, за съжаление, е така. Ние ежедневно ставаме свидетели, че мерките не се спазват, препоръките не се спазват. Градският транспорт, например, хората са един върху друг буквално. Аз ползвам сутрин метрото. Там не се спазват тези мерки. Ние трябва да разберем, че това е за нас. Ние го правим за себе си. Така че в крайна сметка никой не ни
Никой няма да ни преследва нашето здраве. Когато някой попадне в болница, той попада в болница и той е в тежко състояние. Казвате вие като лекар, че всъщност всичко е въпрос на дисциплина. Която, за съжаление, липсва в нашето общество. Смея да кажа, че България се явява отново като един оазис. На фона на това, което споделят мои близки приятели, които живеят в чужбина, там мерките са доста по-рестриктивни. Дисциплината от страна на обществото е много по-изразена. Може би трябва да си дадем сметка всеки сам за себе си, не да обвиняваме външния свят, първо да погледнем към себе си, доколко ние сме дисциплинирани, доколко ние реално спазваме. А то е за нас. С следващото видео ще видим в други държави колко са дисциплинирани, колко реално спазват и колко е за тях. То вече е измина повече от година, откакто чуждицата локдаун навлезе активно в речниците ни. И ето, че днес след брифинга на Националния оперативен щаб отново се заговори за частично затваряне от понеделник. Какво обаче се случва в страните, където ограничителните мерки са много по-леки? Как се отразява това на заболеваемостта? Ще разберем в следващото видео. Повече от година след първи официален локдаун, светът продължава да търси правилната формула в битката с COVID. С над 121 милиона човека заболели от вирусната инфекция, само за една година повечето държави преминаха през няколко вида ограничителни мерки, с надеждата да намерят баланса между контрол над пандемията и запазването на функциониращо общество. Но въпреки бързото разпространение на вируса и високата заболеваемост, думата локдаун остана чужда за някои държави. Една от тях е Швеция, която дори по време на коледните празници, когато Стокхолм бе на ръба да остане без свободни легла в интензивните отделения, отказа да наложи пълни ограничителни мерки, правейки я единствената страна в Европа, която не е налагала локдаун. Ограничителните мерки в Швеция са издавани от правителството под формата не на забрани, контролирани с глоби и наказания, а като препоръки. Препоръчително е да се носят маски в градския транспорт, да не се събират повече от 8 души на открито и повече от 4 човека на маса в заведение. Училищата и бизнесът не са затваряли врати. Стратегията, изготвена от държавния епидемиолог на Швеция, Андерс Тенел, цели липсата на карантина да доведе до възможно най-бързо достигане на стаден имунитет на обществото. И въпреки високата заболеваемост, според данни на Евростат, смъртността в Швеция се е покачила 7,9% от миналата година, което е по-малко в сравнение с страни като Обединеното кралство или Испания, където смъртните случаи се скочили респективно с над 15 и 18%, въпреки наложените локдауни. Куриозен случай за учените представлява и Индия, където грубо живее 1/6 от населението на света. Броят на хората, преминали през вирусната инфекция до този момент, е над 11 милиона, който е един от най-високите в света. Но процентът на смъртни случаи е едва 2%, който е сред най-ниските в света. Една от версиите, с които учените си обясняват този феномен, е, че поради масово лошите условия на живот, голяма част от населението е било изложено на различни патогени още от детството, което е довело до по-здрава имунна система в битката с COVID. Но най-необяснимият факт за учените си остава този, че повече от година след обявяването на пандемията, Туркменистан и Северна Корея, която граничи с Китай, продължават да нямат нито един обявен случай на COVID. Ние пък имаме много зрителски въпроси и аз продължавам направо с тях. Василев от Шумен ви пита. На 68 години съм, имам 2 инфаркта, 4 стенда и 3 байпаса. Имам исхемична болест на сърцето, стволова стеноза, триклонова коронарна болест, диабет. Мога ли и трябва ли да се вакцинирам? И какво да очаквам, ако се вакцинирам и ако не се вакцинирам? Това е много често задаван въпрос за последните няколко месеца. Пациентите, това, което ми направи впечатление по време на работата ми в COVID-отделението, че най-уязвимите групи пациенти са пациентите с затлъстяване и придружаващи сърдечно-съдови заболявания. Някои статистики казват и захарен диабет. Това също е така, но това, което ми правеше впечатление, че захарният диабет, когато е добре контролиран, пациентите просто по-леко преминаваше при тях заболяването. Най-осложнените бяха тези с затлъстяване и с сърдечно-съдови заболявания. За съжаление, имаше и летални случаи, немалко сред тях. Така че моите препоръки са
да пациентите от тези групи да се вакцинират, както господина задава този въпрос. Моите препоръки са да се вакцинира, защото той е в действително рискова група. А ето сега ще опитам отново да се свържем с професор Хайребедян и да ви задам въпроса, професоре, на господин Геуров. Добра вечер, казва той. Искам да попитам, тази ваксина може ли да покаже странични ефекти след по-дълъг период от време? Например, след година-две. Здравейте. Надявам се, че се чуваме. Чудесно. Не трябва да очаква такъв ефект нито през ДНК ваксините, нито през РНК ваксините. РНК ваксините на практика са метод, с който въвеждаме една молекула РНК, която е много малко живееща. Има естествени механизми, по които тя ще бъде унищожена много бързо в клетката. Целта е просто да се произведе този белтък на вируса, за да не се заразяват хората, тъй като това е създава всъщност риск. При ДНК ваксините също има заразяване на клетки, но то е еднократно. Пак се въвежда код за производство на белтъка на вируса, те не се интегрират в генома. По никакъв начин не могат да се вградят и да останат част от нас. Искам хората да знаят обаче, тъй като това е много ширична спекулация с ваксините, имайте предвид, че ние се раждаме и в нашия геном има интегрирани вируси по рождение, които са интегрирани в позаимниците преди милиони години или преди 100 000 години. И те са част от нашия геном. Какво има общо това с коронавируса? Това е общото, че всъщност коронавируса е РНК вирус, той не се интегрира в генома, не е като примерно херпесните вируси. Това звучи успокоително. Но ние в нашите геноми носим вируси или части от вируси. Тези вируси понякога се реактивират при някои хора и това са част от теориите за обясняващи онкологични заболявания и прочее. Искам да кажа, че всъщност тези опасения, че ние ще въведем ваксина и ще променим генома си, много отдавна вирусите са намерили път към нашия геном и са се скрили там някои от тях. Няма тъй основание тези опасения. Не е опасения за нашето здраве и за нашия живот. Днес поне няма такива въпроси. Вече поставяхме тази тема. Христина Василева пита въпрос за ваксините. Има ли наблюдения върху ваксинирани жени, които кърмят, и ефекта върху кърмачетата? Получават ли те антитела чрез кърмата? Трябва ли да се спре кърменето при странични нежелани реакции, доктор Миронов? Не мога да ви кажа за проучване дали е правилно, тъй като те първо се започват проучванията и при бремени, и при кърмачки. Но това, което мога да коментирам, е, че тези ваксини създават частичен тип секреторни антитела. Това частично създават непълни секреторни антитела, така че много вероятно да няма антитела в кърмата. Добре, доктор Миронова, към вас въпрос. Жана Великова по една от телевизиите, Данчо Пенчев, каза, че най-вероятно ще се наложи цели болници да се преобразуват в COVID-болници, не само деления. Каква е вашата прогноза? Кога и при какви условия ще се случи това? Този въпрос ежедневно го коментираме помежду си заедно с останалите колеги, които работят в COVID-отделенията. Дали ще успеем да удържим вълната, така че да не се преструктурират цялата болница или други цели болници. Например, мога да ви кажа към момента каква е ситуацията при нас. При 515 легла, обща леглова база, към момента имаме 570 COVID легла, които са почти изцяло запълнени. Да. А другите болни, които идват при вас? Това е голям парадокс и това е всъщност проблем, много сериозен проблем. Особено за хронично болните пациенти, които другите заболявания не изчезват с ковида. Те са тук. Какво ги правите? Връщате ли ги? Това, което правим с нашите пациенти, особено с диабетиците, просто увеличаваме обема на работа и в амбулаторията до болнична помощ, да може максимално да контролираме и да профилактираме осложнението, което допълнително натоварва нас като часове работа. Със сигурност. Но това е единствения вариант. Разбирам. Добре, то стана ясно вече колко пъти повторихме, че COVID присъства в живота ни официално повече от година. А има хора, на които даже им се наложи да се сблъскат с вируса два пъти. Благодарение на колегите от телевизионния център на БНТ в Русе за повторното разболяване и как премина то, ще ни разкаже Енчо Енчев. Първият път, като на шега с колегите, отидох да се проверя.
заедно с тях, без симптоми, без нищо. И в един момент сами аз се изненадах, като излезе положителен резултат. До края на 14-дневната карантина първия път аз не проявих симптоми, не само аз и членовете на моето семейство. Втория път беше много по-тежко, с сериозни поражения на белите дробове, с колабиране. Хубаво, че бях на точното място в белодробната болница в Русия и на момента бяха взети всички мерки. Въпросът е, клетъчният имунитет е после от придобитие чрез ваксина. Защо тогава във втория път го изкарах много по-тежко от първия? Професор Хайрабедян, нали чухте въпроса на господин Енчев? Защо втория път е изкарал много по-тежко вируса от първия? Тук хипотезата е следната. При някои хора би трябвало да ви протече по-леко, но при други хора е възможно уврежданията, които се получават и при първо, при второ прекарване, да бъдат наслагващи се и все по-тежки. Също така, аз не чух точно кога е боледувал, но новите варианти са с по-висока вирулентност и на практика протичането е по-тежко, тъй като има засягане на по-голям брой клетки. Вируса влиза по-бързо в клетките и се размножава по-бързо по този начин. И също така неговото състояние е било увредено между първия и втория път. Точно това е идеята да има максимална протекция при хората, да не се разболяват първично от този вирус. Тъй като това, че някой го е прекарал леко клинично, т.е. се е чувствал добре, не означава, че той органите не са пострадали. И това може да го предполага и коментира и колегата в студиото. Тъй като имат увреждане, много хора получават фиброза на бял дроб и други увреждания, които при последващо заразяване ще създадат предпоставка за по-тежко протичане. Тоест, дори е по-логично втория път да е много по-тежко прекарването на болестта, отколкото първия. Зависи от хората и от възрастовата група, от състоянието, но при някои хора може да стане всеки път все по-зле. Добре, вижте, задава един въпрос Марин Шошков. Във Великобритания, казва той, правят кръстосано ваксирини. Кръстосано вакциниране с ваксини на различни производители. Например, първа доза от Pfizer и втора от AstraZeneca. Моля да коментирате преимуществата от този протокол. Не мога да кажа, че преимуществото. Имайте предвид, че в Великобритания ваксината на Оксфорд, AstraZeneca, се произвежда там. И те в началото, преди да, тъй като тя взема по-късно, мисля, че разрешение, възможно да са започнали с другите ваксини и после да са почнали с тяхната да работят, тъй като няма достатъчно дози. Да. Идеята е, че е по-добре да има поне една вакцинална доза, отколкото нула. Да. Отнес отново са разрешени AstraZeneca ваксините. Знаете, имаме зрител... имаме зрител на телефона, пък нямаме много време, нека да го чуем. Добър вечер, вие сте в ефир. Слушам ви. Вие сте в ефир. Добър вечер. Разпадна се връзката. Продължавам с зрителски въпроси. Елица Стойкова от Пловдив. Разбрахме за последствията за сърдечно-съдовата и нервната система и това е много жалко. Почти всяка втора жена у нас обаче има и проблеми с щитовидната жлеза. Кажете ни, моля ви, какви са последствията за нас след боледуване от COVID, доктор Миронова? Да, благодаря за този въпрос, защото той също е много често задаван от пациентите. Това, което най-много се притесняват, е дали има риск от отключване на автоимунно заболяване, ако такова вече не съществува. Знаете, че дори да не говорим за, дори да не става дума за коронавирус, всеки един контакт с вирус би могъл да има такъв имуногенен ефект и да предизвика отключване на автоимунно заболяване, ако то е част от нашия геном, ако ние сме носители на този ген. Бременността също е стресов фактор и би могла да отключи. Тук идва следващия въпрос, който ми задават пациентите. Да се вакцинирам ли? Категорично отговорът ми е да. Вие нямате противопоказания да се вакцинирате заради това, че имате хашимото. Им давам следния пример. По-добре да ви се увеличи леко дозата на заместителното лечение, отколкото да се стигне до интубация и до влизане в реанимация. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Вие сте в ефир. Кажете вашия въпрос. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Аз съм клинично лечен бронхит имам. Да. Дали трябва да се вакцинирам или... Доктор Миронова ще ви отговори сега. Човекът е с бронхит. Чух, да. Отговорът тук е същия. Да, разбира се. Рискова група, възрастен пациент, доколкото успях да различа.
Отговорът е да, трябва да се вакцинира. Имаме и видео въпрос. По-рано дойде такъв от Кристина Димитрова от Велико Търново. Нека да го видим, колеги. Моят въпрос е следният. Дядо ми и баба ми имат първа доза от ваксината AstraZeneca и сега с тези възникнали проблеми на тях трябва да им се бие втората доза. Те могат ли да си бият отново нова ваксина и ако се наложи биенето на нова ваксина, само втората доза от новия вид ваксина ли ще бъде или отново ще трябва да им се слага първа и втора доза? Слушам ви. Това беше интересен въпрос, малко объркващ първо AstraZeneca, тъй като днес разбрахме, че тя е отново разрешена. Да? Мисля, че хората съвсем спокойно могат да си получат втората доза от ваксината. Няма да се наложи да се преминава към друг тип вакцинация. Което е най-логичното всъщност да се направи в случая. Добре, професор Хайребедян, и вас да ви питам. Александър Александров ви пита колко време продължава имунитетът след прекаран COVID и след колко и колко след поставена ваксина. Значи след поставена ваксина очакванията са да е минимум година. След прекаран COVID антителата могат да бъдат от 2 седмици до 2 месеца, до 6 месеца. При някои хора дори не се получава антитело в отговор. Така че, тъй като концепцията за вакциниране е да има все пак някакъв антитялов отговор с протективен имунитет, т.е. неутрализиращи антитела, които да блокират влизането на вируса в клетките, това е и причината да се препоръчва вакциниране. Не може да разчитаме, че естествен имунитет, който сме придобили след прекаране от COVID е достатъчен. Тъй като тези вируси не правят устойчив дълготраен имунитет. Да. Цветослава Манчева, може ли след първа доза на ваксина, изразен с вируса, да се постави втора доза на ваксината на Pfizer? Може ли след първа доза на ваксина, изразен с вируса, да се постави втора доза за ваксината на Pfizer? Значи вече има клинични симптоми, така ли да разбирам? Да, може би така разбирам, да. Първо трябва да се проведе лечението и след това може да се постави втората доза след проведеното лечение. Яница Стоянова, здравейте, искам да попитам, ако човек си е сложил ваксина срещу COVID, има ли опасност за човек да бъде преносител и да бъде заразен за околните? Професоре, слушам ви. Значи, това, което питате, много хубав въпрос, тъй като около 40% от ваксинираните имат такъв тип имунитет, че не са преносители. Останалите могат да бъдат за кратко време преносители, особено на нов вариант. А да си носят ли маските? Това е причината да се изисква носене на маски. Да. Тъй като вакцинирането е повече посока индивидуална защита, отколкото пълно е гарантирана превенция на пренасене на зараза. Добре, много ви благодаря, че бяхте на гости. Времето ни свърши и както винаги никога не е достатъчно, но им беше приятно. Благодаря много. И съм сигурна, че нашите зрители са удовлетворени от вашите отговори. Сега е времето да обявя резултатите от анкетата, която поместихме на сайта на bnt.bg относно това кой филм искате да гледате в българската киновечер на 11 април. Опциите бяха Господин Никой, Вампирите лъса ми, 18% Сиво и От нищо нещо. Ето го и победителят. Филмът 18% Сиво е спечелил най-много гласувания и него ще може да видите на 11 април в неделната киновечер по БНТ 1. Сега вижте кратък откъс от него. Искаш ли да се върнеш във Варна? А ти? Не знам дали някога съм се чувствала дома там. So, where now? See what she left me for. You need to expand. Find what's important. Take risks. So you don't like me very much? Honestly? No, not much. Чакахте. Добре ли си прекарам? You're being jealous, paranoid, a child! Непрекъснато ме потискаш! Don't call me a fucking loser! Винаги, когато си мислиш, че нямаш повече сили, просто продължавай. Black is easy. White is easy. Whoever she is, hang on to her. But it's the grades that are important. The stuff in between.
Толкова от нас за днес. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не спирайте да ни пишете с предложения за теми. Задавайте вашите въпроси. Знаете, че който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. Следващия четвъртък нямаме предаване, но си имаме Facebook страница Питай БНТ. Там сме на линия по всяко време. Харесайте ни, последвайте ни и питайте. Довиждане от нашия екип.